Един от тримата бивши ковчежници на Народната партия в Испания Луис Барсенас беше осъден на 33 години затвор заради обвинение в корупция. Присъдата е част от мащабния антикорупционен процес, стартирал преди няколко години. Луис Барсенас е само един от общо 37 представители на Народната партия, които са обвинени в корупция. Делото включва обвинения към народни представители, които са взимали подкупи срещу договори за спечелване на обществени поръчки. Франциско Корея, един от лидерите в корупционната схема, бе обвинен за предлагане на подкупи на депутати и съветници от Народната партия в периода между 1999 и 2005 година. Замяна негови компании и фирми на приятелите му получавали договори за обществени поръчки или за организиране на публични събития. Между 2009 година и 2012 година, след признания за извършени престъпления, Франциско Корея излежа присъда от 3 години затвор. 27 от общо 37 обвинени представители на Народната партия бяха осъдени по обвинение в организирана престъпност, фалшифициране на документи и данъчни злоупотреби. Барсенас беше обсъден за пране на пари, лично облагодетелстване и редица данъчни престъпления. Освен лишаване от свобода, Барсенас получи и глоба на стойност 44 милиона евро. Съпругата му Розалия Иглесиас беше осъдена на 15 години затвор.